Здравейте, радиоактивни хора! Днеска сте на моя официален канал Радиоактивност. Дано да ви хареса този канал. Тук ще има видеа с рисуване, видеа с радиоактивен човек, както го пише в описанието. Също и доста други забавни видеа. Как радиоактивен човек се влюбва, как радиоактивен човек се къпе, това няма да го снимаме. Радиоактивен човек как пие вода, нормално. Не отваря шишето, не го отваря така, а го отваря така. Така се пие вода от истински радиоактивен човек. Какъв телефон използва радиоактивен човек? Какъвто намери на улицата. Какво пие радиоактивен човек? Радиоактивна смес. Оле, колко вкусна радиоактивна смес. Така че се абонирайте за канала ми, за да не изпуснете още доста красиви и хубави видеа. Чао! Хорица, ще ви дам едно предизвикателство. Виждате канала на брат ми. Вани 10. 13 абонамента. Имаме само един. Айде да видим за една седмица дали ще направим 20 абонамента. Ако ги направим по-качествен контент и ще му кажа да си изтри канала. Той естествено няма да го направи. Но като стигнем 20 абонамента, ще ви покажа как радиоактивен човек си прави къща. Тайна база. Ще отидем в някакво село. Еди си какво си. Ще прелетим там чрез нашите радиоактивни очи, които са вентилатори, които така се въртят и ние полетаме във въздуха. И след това си летим. Но ако пръднем, това се включва турбото на радиоактивния човек, което се случва 3 пъти в годишно и е супер рядък феномен. Така че ако видите някой от моя двор да лети по улицата с радиоактивни очи, които се въртят като вентилатори на кола, и пръдни нещо е червено, да знаете, че сте видяли рядък феномен. Веднъж срещан на 3000 години. Но ако сте се надумкали здраво с радиоактивна течност, можете преспокойно да пръднете 2 пъти. 2 феномена ще направите. Така, хорица. Айде, абонамирайте се. Ако се абонирате, ще направя рядкия феномен. Айде, бай! Опа, чакай. Предизвикателството да не забравите. 1 седмица, супер як контент, 20 абонамента.